Ако отдавате жилище през Booking или Airbnb, това видео е за вас. Има няколко важни задължения, които повечето пропускат, а след това следват глобите. Независимо дали сте фирма, използвайки Booking или Airbnb, получавате услуга от чуждестранно лице. А това автоматично ви задължава да се регистрирате по 97А от ЗДДС до 7 дни преди да получите услугата. А след регистрацията трябва всеки месец да подавате ДДС декларация, както и дневници за покупки и продажби. Освен това, имате задължения и към общината. Трябва да регистрирате имота си като място за настаняване, да плащате туристически данък и да го впишете в системата ЕСТИ. След това идва въпросът как да облагате доходите си. Може като физическо лице, може като фирма, а може и по патентен данък. Всеки вариант има своите плюсове и минуси, затова е важно да вземете информирано решение. Ако се чудите кой вариант е най-подходящ за вас, свържете се с Елия Accounting. Ние ще ви помогнем с регистрацията, както и с избора на най-изгодния модел за облагане.